Между много интересно. Да. Харесвам им, бил го пил пак. Да видим кой вкус ще си изберете. Това синя спирулина искам Да, по-сладкото ще взема. Добре, Як е вкуса? Някакво газирано сокче, ма леко степчило, готино е. Свежо е, да. Сладък вкус. Харесвам им, бил го пил пак. За разлика от всичките напитки, които идват така на прах и ги поразреждат с малко вода, всъщност камбучата е реална жива напитка. А ти какво си представяш, като чуеш жива напитка? Може би да има някакви живи неща в нея. Точно така, камбучата е жива, защото тя е култура, която се храни с захар. И всъщност, как се получава цялата напитка? В филтриран зелен чай се добавят плодове и културата на камбучата. И всъщност камбучата, тя поглъща и изяжда захарите, плодовете, които са добавени, в случая синя спирулина и праскова. И всъщност камбучата, тя абсорбирайки захарите, изяждайки ги, тя ферментира и отделя супер много пробиотици, полезни витамини, минерали и се газира естествено, човек. Ти представяш ли си? Да, усеща се малко газирания вкус. Между много интересно. Да. И всъщност точно по този начин камбучата става изключително полезна за цялата червна флора, супер освежаваща и наистина много помага за това да се чувстваме добре и свежи.